Просто се разпях на едни български шлагери на немски преди малко, защото е много забавно. Сега обаче забравяме за тази тема, престани да се смееш. Палим нашата въображаема кола на познанието и потегляме към следващата тема. А тя пък е свързана с едно много интересно предстоящо събитие в София, а именно ретро-парада на автомобили. На 17 септември, празникът на нашата столица, центърът на града ще се изпълни с история и носталгия на 4 колела. И много бензин, няма как. За да разберем повече за събитието и да си поговорим въобще за шофирането като цяло, сега се обръщаме към нашите гости Кръстю Белев и Искрен Миланов. Здравейте, господа. Здравейте, добро утро. От много ретро да не стане пък много модерно, дет се вика. Къде точно ще се проведе събитието? Благодарим на Националната телевизия за възможността да го анонсираме. Както знаете, в неделя е големия празник Вяра, надежда, любов и е празник на София. Така, че празника на нашата водеща Надежда. Да, няма Надежда. В рамките на тържествата по случай празника за трети път тази година провеждаме традиционния ретро-парад и поход. Той ще се проведе от 9 часа на площад Батенберг, срещу бившия мавзолей, като приканваме участниците от 7 часа да заповядат. Извиняваме се на софиянци за това, че ще бъде закрито движението в този пътен участък за неудобството. До 1:30 трябва да свършим, след което ще направим един парад по централните софийски улици, който бляска в ретро-парад с нашите автомобили, който ще свърши в един столичен хотел. Само да попитам, всички тези ретроавтомобили, които ще видим, са в движение, няма да ги возят репатраци, нали? Има някои, които ще бъдат и на репатрации, но в голямата си част те ще дойдат на собствен ход. Като казваме ретро, обаче, така в съзнанието на хората най-вероятно изникват абсолютно различни понятия. Ние нека да си уточним какво имаме предвид под думата ретроавтомобил в категориите. Формалната категория е автомобил, който е навършил 30 години от датата на първоначалната регистрация. Не е задължително да е в движение. Не. Всички ще са реставрирани. Тези автомобили като цяло са тема на големи болки на самите им собственици. Тоест, те ги реставрират цял живот. Така че те са по-реставрирани обикновено от някой 5-годишен автомобил. И цялото усилие всъщност автомобил да се приведе в движение. Така че това е цел. Това е посоката, в която се движи всеки един ретроавтомобил. Но формално, 30 години трябва да има. Пътят е целта. А какви характеристики и изисквания трябва да притежава автомобил, за да участва в подобен парад? Сега, той трябва да бъде, пак казвам, единственото най-демократично условие е да бъде 30 годишен. Правим изключения за по-редки автомобили, които, да кажем, са изключително редки, могат да бъдат и на по-малко години, или такива, които представляват изключителен интерес от гледна точка на това, че има само 1, 2 или 3 най-много в България или в света. Тоест автомобили, които представляват интерес. Представете си го като едно прет-а-порте за автомобили. Има ли такива участници в парада тази година? Ще очакваме, разбира се. Ще има изненади. Като има специализирани конкурси на елегантността, в които участват, но тук е, да кажем, по-отворено, защото е празника на София. Затова ние приканваме да участват всички и като участници, и като зрители на това събитие. То е по-отворено, демократично. Няма такса първоначално, защото в тези прета-портета някой път има такси и така нататък. Тук е изключително демократично, отворено. Нашите спонсори осигуряват всичко. Цел радост и забавление в края на краищата да се види. Сега без да споменаваме търговски марки, защото всички са такива. Очаквате ли по-американски, европейски или съветски автомобили да преобладават? Защото и съветски има бая запазени, има хора, които си ги пазят. Имаме 36 различни категории, в които ще раздадем награди. В това число и американски, в това число и европейски, в това число и съветски, тъй като и съветските автомобили са част от нашата история. Ние няма как да разделиме нашата история на някакви парчета. Така че във всеки случай, за всеки го по нещо имаме при нас. И всеки, надявам се, да бъде щастлив. Предвид, че има награди, конкурсна част, би трябвало да има и жури. Много добър въпрос. Имаме жури с международно участие, в което участва професор Харалд Лешки, дългогодишен член на дизайнерски екип на Бруно Саков Мерцедес-Бенц, който за наше щастие е женен за българка и сме го привлекли на българска територия. Маргарит Карабуров, доайена на ретродвижението, естествено. И главният редактор на списанието Automotor Sport България, Георги Колев. Така че ще имаме авторитетно международно жури, което независимо ще оцени нашите примадони и ще връчи наградите на най-красивите от тях. В вашите очи, сега не ми отговаряте обаче общо, аз ще ви питам много конкретно. Без да споменавате търговска марка. Кой автомобил тук в България, който се е явявал на тези конкурси, ви е най-любимия?
Сашо, те всички са хубави, защото са над 30 години. Така. То и аз така бих казал. Понякога е трудно да избереш. Аз мога да ви кажа, има една марка английска, където се вози кралицата в нея. Мисля, че е абсолютно ясно каква е. Ами красиво е. Извинявай. Ето това питам. Ще ви отговоря по друг начин. Има колекционери, които не се анонсират, които, да кажем, не дават публичност на своята колекция. И сред тях има много интересни автомобили, които в западни формати е гаражно злато, намерени в гаража и така нататък. Тоест, това е тема да кажете, за... че има колекционери, които имат много брои. У нас издават Милион плюс евро на екземпляр. календари, да. Милион плюс евро на екземпляр, говорим. Имайте преди, че на Леди Даяна беше продаден вчера половера за $1,100,000, който тя го облякла 81 година, когато са се харесали с принц Чарлз. Има на една снимка, да, с Така него. че ако един половер струва $1,100,000... Какво говорим за автомобил? Да. Абсолютно. А там рекордът между е 143 милиона евро. Няма да споменаваме марка. Но казвам, че има и такива колекционери, но те не участват, да го кажем, най-често точно в този формат. Да кажем, колите са по-широка публика предназначени. И има такива формати, по-затворени. Очакваме тези хора лека по лека да се декантират като хубаво вино и да вземат участие на такива формати. Те знаят къде да ви търсят. Да. Това е една общност, която лека по лека се разширява. Тази култура започва да навлиза все повече. Между другото има пряко отношение към първия учебен ден, към пътната безопасност, защото ретроводачите са едни от най-внимателните и най-осторожните на пътя. И ние имаме сериозен акцент, между другото, в тази годишното издание, именно върху пътната безопасност. Бе да споменаме марки, но една много известна марка ще се включи с безплатни тестове за алкохол и наркотици и ще бъдат раздадени на участниците. Ще има и други подаръци, изненади и така нататък. Много ви благодаря, че повдигнахте тая тема, защото няма как думат в едно изречение автомобили и безопасно шофиране вървят ръка за ръка. Добре, че сте обърнали внимание. Да призовем останалите участници в движението, шофьорите с модерни автомобили, за повече толерантност към ретроавтомобилите, да не ги засичат, да имат преди, че това са коли, нали, с не толкова добри спирачни системи. Нито да не се могат да дават твърде. газ, нали, нито толкова могат да дават. Да отстъпват от пътя, но хубаво, ние видяхме някои от спортни автомобили, тук изключително, предполагам, дори по-мощни от днешните. Да си кажем и нашата болка, че е. вие попитахте какво трябва, за да бъде признат един автомобил за ретроавтомобил, че за първ път миналата година в нашето законодателство беше прието определение за исторически автомобил, но ние сме единствената страна в Европейския съюз, пък дори и тук и на Балканите, което ретроавтомобилите не се ползват с никакви привилегии, нямат обособени номера, плащат редовни такси, данъци, застраховки и така нататък. Обяснете ни защо е нужно защо трябва да се прави? Ами защото това са автомобили, които са всеки ден на улицата. В много от държавите има специални номера, нали, в Германия с хаш, да речем, исторически, дори в Северна Македония, дори в Сърбия. Вече има, значи, ретро-движението, има доста ентусиасти в България, има десетки клубове регионални, има и национално обединение, календара ни е доста, всеки месец има няколко мероприятия. Всяка година в Стара Загора правим среща, което различните клуби координират мероприятията, така че да не се застъпват по време. Иска да кажа, че се движат тези. Значи, да речем, Пловдивския клуб преди 2 седмици направихме едно събиране в автомобилния техникум, което децата за първ път видяха на живо двутактов двигател, за първ път видяха ванкелен двигател. Това са неща, които имат своето бъдеще. Не знам дали знаете, но двутактовите двигатели се възраждат като корабни дизелови двигатели. Ванкеловите двигатели, чиято слабост е, че не могат да поддържат ниските обороти, като тръгва колата, се оказват много подходящи за хибридните автомобили, защото те държат с една много голямо КПД, постоянен въртящ момент, който се използва не за да тръгне колата, а за да се зареждат батериите, с които колата да върви. Така че това са едни технически неща, които трябва да бъдат запазени и да се предадат на следващите поколения. Това е техническо наследство, техническо културно наследство. Да. В Германия има около 250 автомобилни музеи и голяма част от тях са частни, немалка част от тях са абсолютно безплатни като достъп. Тоест крайното стъпало на един автомобилен колекционер е да отвори музей. В България вече има 5 такива музеи. В подготовка са и няколко такива други на големи колекционери, които ще отворят своята колекция за посещение
от всички останали, от публиката. Така че това е крайното стъпало. Когато един колекционер се развива, накрая той обикновено има спонтанното желание да отвори музей. Може би за това, всички. което казахте, че това е част от техническо-културното наследство. Точно Тук е така. може би разковничето в цялата Точно история. така. Говорете с народни представители, предполагам имате Имаме инициатива, контакти, да, говорете сме с тях. нещата, да. В края на края ще зависи от тях. Не Точно зависи така, от мен и от точно Надя. така. От нас зависи да Просто даваме гласност. предадем тази това Събрали сме послание. необходимата литература, превели сме, съответно ще напишем какво е необходимо да използваме топлата Чуждестранни вода. законодателство, да. Нещата са ясни на нас. Така, връщам ви сега отново към безопасността на шофирането, защото преди седмица в нашия парламент на първо четене се приеха промени в закона за движение на пътищата и много сериозно се обърна внимание на младите, новите водачи. Една от забраните, която се предвижда е водач да управлява МПС с над определена мощност, над 90 киловата. Първата година смятате ли, че това до някъде би успокоило пътната Аз ще дам веднага един пример с известния случай на булевард Сливница, където момче и момиче, млади, на пешеходна пътека бяха отнесени при абсолютна видимост по малките часове на нощта от шофьор, който не беше употребил абсолютно нищо, с един автомобил, който е 50 конски сили. 50 конски сили. Тоест, дори с такъв автомобил може да се предизвика много голяма беля. Там, разбира се, обаче анализа трябва да бъде малко по-дълбок. Защо не е погледнато, да кажем, вляво и вдясно? Защо някои пресичат непрекъснато заблеяни в телефоните си, някои гледат книга, някои чатат докато пресичат? Отговорността трябва да се сподели между всички участници в движението. Не са отговорни само водачите, защото има физика, в която водачът трябва да възприеме една опасност. Това нещо трябва да влезе от неговия мозък до нервната система, която да възпроизведе движението на крака. Този крак възпроизвежда движение на педала. Всичкото това е време. Тоест има пешеходци, които не осъзнават, че един автомобил не може да спре от 50 км в час на място. Нали? Очевидно има физика. Има спирачен път, да. Има спирачен път и това е нещо, което трябва да се обясни още в първо отделение, в първи клас. И не може да се каже, че абсолютно и безпрекословно правото е на този, който пресича, без да има никаква грижа да се огледа и да види какво се случва на пътя. Както в този случай. Оказва се, че всъщност пресичащите са употребили алкохол, а преминаващия с автомобил е трезвен. И въпреки това резултатът е печален. Следователно трябва да се намери ония разумен баланс между водачите и пешеходците, в който и двете страни да са ангажирани. Защото аз, когато карам кола, не държа телефон, таблет, не се гримирам и не пия кафе, но за съжаление много често пресичат пешеходци именно с такива неспецифични дейности на пешеходната пътека. Така, че разбира се, отговорността е на всички, които участват по някакъв начин в движението. Проблемите са свързани, ако щете, и с настилката, осветление, хиляди, от всякъде им. Техническата страна, но въпросът е според вас, откъде трябва да започне обаче? Кое е най-спешното? Дали точно възпитанието на водачите? Абсолютно. Ето, точно това е. 15 септември, първи учебен ден в училище трябва да обясним на децата с чего начинается Родина, като Сергей Есенин, известно стихотворение. Тоест, трябва да започнем с образованието. Имаше на времето и курсове специални и така нататък. Естествено, в курсовете за водачи, но трябва да се сподели отговорността и тя трябва да бъде обяснена внимателно, технически грамотно, за да могат хората да разберат, че тази отговорност е споделена и всички трябва да я споделят. И пешеходците, и участниците в пътното движение. Разбира се, трябва да се обърне внимание на годишни технически прегледи. За съжаление, в България те не са от най-строгите. Всички сме свидетели на как откровено ръждиви коли с пробити калници се движат по улиците. Изобщо да са на пътя. Да. Една така, темата е много голяма. Не е структурно здрава, тя просто ще се разпадне. Другото нещо е състоянието на нашите пътища. Значи, човекът се прибира от Европа и като влезе през Калотина или през Видин, все едно, че влизам и дори като влизате от модерното северна тангента към Малашевци, все едно, че влизаш в Бангладеш. Пътищата не са под всякаква критика, няма никаква маркировка. Нощно време човек се изморява да се следи платното. В тази връзка с повишението на глобите, теоретично събраните средства от глоби би трябвало да отиват именно за маркировка, за подобряване на пътища и така нататък. А знаете ли къде отиват? Но на практика влизат в бюджета и се разпределят по невизвестни. С модерните не знаем. блокчейн технологии може да се направи така, че да се знае, че всеки лев, който е взет от глоби, да се гарантира, че той отива именно за пътно строителство, за маркировка и така която се заслужава други свои минути. Да. Благодарим ви обаче за преди всичко голямата тема, заради която бяхте при нас, а именно ретропарада на 17 септември в центъра на София, площад Батенберг. Събираме се от 7 сутринта и до 1:30 трябва всичко да приключи. Елате, вижте, радвайте се. Сега, Надя.
Сега се отправяме към живата ни връзка с